Смятай, че е готов. В момента не минаваш, бре! В момента не минаваш! Трябва да ядеш газа, да се случи. Чакайте, видете бърза. Първо опитай каква е добре ли? Добре ли си? Не може да се стане Русия, бе, добре. Магера! Ще му изтече маслото, но не дойде Магера. Магера! Снимай какво пише отгоре на плочата. На коя плоча? На белата. Ядрашек. Къде ще го вадим и по какъв начин? Иска да те завъртим насам. Да. Каче. Техно си кола, какво Той с кофа. Няма там нататък, няма как. той може да стане горе, пъка с кола да го изпаша.